Здравейте, уважаеми приятели! Песни за душата започва, а аз съм Миглена Хаджипенчева. Радвам се, че и днес ще бъдем заедно в следващият половин час, за да мога с удоволствие да ви представя една новоиздадена книга. Всъщност, това е сборник с песни за Велико Търново, съставен от ученици от Средно училище Емилиан Станев, профил изкуства в Старопрестолният град. До мен в студиото е Станимир Демирев, преподавател по акордеон и музикални компютърни технологии и всъщност инициаторът за тази книга. Здравейте, господин Здравейте. Демирев! Добре дошли тук при нас в нашото студио. Нека да започнем от там. Как се зароди идеята и кога? Идеята за съставянето на сборника се зароди миналата година, февруари месец, в дните, когато чествахме годишнината на патродния празник на нашето училище, Емилиан Станев. Тогава госпожа Котоварска беше сложила като задача на всички учители, които преподават по изкуства, да започнем да работим нещо свързано с Емилиан Станев и с град Велико Търново. Първоначално аз раздадах на учениците 2-3 песни, които имах в наличност за написани за град Велико Търново. И после, по предложение на учениците и по моя идея, решихме да издирим повече песни, които са написани с тематика за град Велико Търново. Как приеха децата тази задача, с ентусиазъм ли? Децата приеха задачата с ентусиазъм. Хареса им задачата и постепенно започнахме да събираме повече песни. Колко песни включва този сборник? Сборника включва 23 песни, които са издържани в стилистиката на западноевропейската музика. Предполагам, че са в различен жанр песните. Да, в различен жанр са песните. Аз съм ги групирал в три части. Първата част са събрани песни, които са написани за класически хор. Във втората част са събрани песни, написани за детски формации и песни в издържане в стила на забавната или поп-рок музиката. И в последната част има две инструментални композиции. Не мога да не ви попитам, каква е разликата между най-старата песен, която е написана за Велико Търново, и най-съвременната такава? Като години между разлика направихте ли такова сравнение? Повече от 100 години. Повече от 100 години. Първата песен, която е в сборника, тя е Велико Търновци. И е написана по музика и текст на Добри Бойников. Тя е от репертуара на туристически смесен хор Едилвайс и е прехармонизирана от нашия композитор от второто поколение Тодор Попов. Тя е още в репертуара на туристическия хор и на по-престижни състезания и музикални форуми те представят винаги. Най-новата песен е на наша ученичка от Емилиан Станев, госпожица Ралица Муцова. Песента се казва За Велико Търново и тя е в стил рап. И е написана последните 2 месеца преди издаването на сборника. И музиката, и текста са нейни. Самият запис миксирахме в нашето ученическо студио в Емилиан Станев. Това е похвално за госпожица Нуцова. Търново велико е и заради историята продължава да е тъй. И само се повторя, ма пръсва си града и като цяло е спокойно. Къде видя болярин да не се държи достойно? Старата столица, това е града, всякакви хора са тук през деня. Болярите много навсякъде има, Търново пръсва и лято и зима. Великото... А на кого поверихте всъщност и предговора на тази книга? Помоля тук оператора да покаже книгата. Предговорът на книгата по молба на госпожа Кина Котварска го направи Иван Данчев, който е дългогодишен преподавател по музика, инспектор в регионалния
инспекторат по музика и той е много навътре в музикалния живот на град Велико Търново и знае много за развитието на хоровата музика. Да, той е гостувал тук при нас, в нашото студио. Той се е познавал с доста от по-старите композитори, които са писали песни за Велико Търново. Работил е заедно с Александър Танев и с Тодор Попов. Те са идвали тук като обмяна на опит и знае за написването на тези песни. Много интересни факти ми разказа за написането на тези песни. Разкажете на нас нещо от любопитно. Песента Търново на Тодор Попов е написана по текст на виден Велико Търновец, който по-късно започва да работи в София, в областта на електрониката и създава заедно с екипа си българската електронно изчислителна машина ЕЛКА. Това го открих случайно, когато разговаряхме с Иван Данчев. Интересен факт също е написването на песента «Летен дъжд на Търново» на професор Александър Танев. Тя първоначално е била написана за смесен хор Царевец, когато е дирижирал Върбан Рангелов. И първата година е имала няколко изпълнения тук в града. Тя е написана в много сложна фактура, хармонична фактура. Женските гласове се делят както в оркестъра на дивизии, мъжките също. Звучи разкошно. За съжаление, тази песен в днешно време, особено в Велико Търново, няма кой да изпее. За България предполагам само Светослав Обретенов, хоровата капела. Аз сега предлагам господин Демирев да отделим няколко минути и да чуем една песен от този чуден сборник. Уважаеми зрители, насладете се на песен за Велико Търново. Уважаеми зрители, продължаваме разговор в студиото с господин Станимир Демирев. Господин Демирев, разкажете ни малко повече сега за авторите, за композиторите на тези песни, които сте включили в сборника. В сборника са включени 23 песни. Както ви казах преди малко, най-старата песен е по текст и музика на Добри Войников. Включена е също песента Търново на композитора Тодор Попов, на Димитър Петков, Мой Търновград. Те от репертуара на хор Търновград. Също две песни на Александър Танев, Летен дъжд на Търново и пак Търновград. Те са от репертуара на смесен хор Царевец. Има и няколко авторски песни на Иван Данчев, Янтра на струма, Песен за Велико Търново, песента Болярки и Елате с нас в Търново Велико. Елате с нас в Търново Велико е най-новата хорова песен на господин Иван Данчев. Той я композира миналата година. И за сведение на публиката, тя се възприема много добре от
слушателите и туристически хор Edelweiss се изпълнява винаги, когато участва на хорови форуми из България. Да. Велико Търново е исторически град и съвсем наскоро беше официално обявен като духовна и историческа столица на България. Има ли песни, които са свързани с историята на Велико Търново тук, с историческите събития в града ни? Да. Янтрена струма е свързана с историческите събития. Също на хълма Царевец песента също е свързана. Има инструментална композиция на Александър Танев, която се казва «Прием в Царевец». Тя също е свързана с града. Когато се разтърсих из електронните форуми, аз успях да разбера, защото това е много стара композиция, тя от 60-те години. Това е инструментална част от балет Царевград. Да, написан специално за Търново. И доста се изненадах. Професор Александър Танев има много, много композиции написани за Велико Търново. Явно той е имал специален афинитет към нашия град. Също интерес представляват и детските песни, написани за Велико Търново. Една от най-новите е на Георги Герасим. Тя е от репертуара на пеещите камбанки на господин Габров. Тя също е нова, преди 2-3 години децата я промоцираха в Велико Търново. А направихте ли вече официално представяне на тази книга в Велико Търново? Направихме представяне на 19 март в Велико Търново, в залата на общината. Също искам да благодаря за помощта, която направи община Велико Търново за издаването на този сборник. Т.е. финансовата подкрепа беше в тяхно лице. Финансовата подкрепа беше в лицето на Великотърновска община. И сборникът също е посветен на 140 годишнината от приемането на Търновската конституция. Всъщност прави впечатление и дизайнът на корицата. Тук отново разбрах, че са замесени ученици от Емилиан Станев. Дизайнът на корицата също е на ученици от Емилиан Станев. Компютърната графика е изработена в часовете по компютърна графика на 12-ти клас. Точно самата корица е направена от Стефка Стойкова и Славко Сергеевич, ученици от 12-ти клас с преподавател Светла Бенкова. Поздравления и за тях, разбира се. И сега отново нека да се потопим в магията на чудният град Велико Търново и да чуем още една хубава песен, посветена на него. Град, град, приказен град, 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 винаги млад. А твоя чар бил пил доносита, всеки турист чужденец. И спрям душа, той сам се запитва, град ли си или дворец. Стигаш до, що освещаешь?
сам се запитва, град ли си или дворе. Продължаваме, дами и господа, в студиото разговорът ни с господин Станимир Демирев. Господин Демирев, кажете ни като преподавател по акордеон и като преподавател по музикални компютърни технологии, как оценявате децата, съвременният им интерес към музиката и то по-скоро към сериозната музика в днешно време? В днешно време децата не се интересуват много от класическа музика, но това е тенденция, която не е само за България, но тя е свързана и за целия Европейски съюз. Когато аз бях дете, имаше много акордеонисти и постепенно те намаляха. В училище в момента имам 10 ученика по акордеон, но смея да твърдя, че те са качествени, обучавам ги добре и участвам в много фестивали и конкурси. А новите технологии, всъщност, те не предизвикват ли интерес да изучават децата музика? Новите технологии подпомагат много развитието на децата. Децата идват с интерес в часовете по музикални компютърни технологии и наистина се запалват за работа с музика, с музикални програми. А това е един от начините, по които те могат да изкарват своята прехрана, когато станат пълнолетни. Те изучават музикален софтуер и музикални програми, които се използват във всички звукозаписни студия, в радиото и в телевизията. Това е голям плюс за нашето училище. Смея да твърдя, че то е едно от малкото училища в България. Не само общообразователни, но и музикални училища, в които има ученическо звукозаписно студио. То наистина е на добро европейско ниво студио. Да, поздравление за директора на училището. И сега не мога да не ви попитам и за вашите ученици по акордеон, тъй като, уважаеми зрители, учениците на господин Демирев са участвали в музикални празници Еврофолк и, разбира се, в майсторските класове на професор Кръвцов. Разкажете ни как се справят сега те. Ние ги приемаме като наши деца и действително се вълнуваме от техните успехи. Моите ученици идват с желание на всички музикални фестивали, които организира господин Калоян Николов. И очакваме пак с радост майсторския клас на професор Николай Кръвцов, който ще се проведе в края на лятото в Южното Черноморие. Те го възприемат вече като един свой по-голям учител, с по-голям опит от мене. Те наистина много неща научиха от него по отношение на свиренето, на звукоизвличането, неща, които в България, за съжаление, вече няма кой да ги покаже. Аз пожелавам на вас и на вашите ученици още повече успехи. Сега отново ще се върнем към сборникът «Песни за Велико Търново». В какъв тираж излезе този сборник и къде могат да го открият нашите зрители? Този сборник излезна в малък тираж. С госпожа Котварска сме разговаряли. Предполагам, всеки момент ще излезе и по-голям тираж, второ издание на сборника, защото има много запитвания и лично към мене, към директорката и на имейла на Емилиан Станев за закупуване на сборник. За кого е полезен този сборник? Само за хората от музикалните среди ли? Този сборник може да се използва както от музикантите, така и от самодейните певци и музиканти. Песните са приложими както от професионалните хорове, така и от самодейните състави. Първата част, дори някои от песните на Александър Танев, който е бил дългогодишен шеф на катедрата по дирижиране на Софийската консерватория, могат да се използват и с учебна цел. Например, песента «Летен дъжд в Търново» е написала в такива ритми и размери, които се сменят периодично през 2-3 такта. А това е доста сложен начин за дирижиране и може да се използва дори с учебна цел на съвременните студенти в консерваториите в София и в Пловдив. В тази връзка, аз когато разглеждах сборника, видях, че наистина песните са нотирани. На кого дължите това? Тази грижа на кого я поверихте?
на учениците си от 11-ти и 12-ти клас. Чудесно! Наистина някои от песните доста трудно успяха да ги нотират, но, но те са и много сложна фактура. Много сложни, имаха специални похвати, които са използвали композиторите, които децата не ги бяха учили, но, но ние успяхме да, да направим това. Някои от песните, да, наистина много бавно, но ги набрахме. Преди да създадете този сборник, проучихте ли, има ли такъв вече създаден сборник с песни за Велико Търново преди вашият? Честно да ви кажа, не съм се интересувал. Предполагам, че няма. Знам, че има един сборник на Миши Дилгеров с народни песни, които са от Търновска област. За такъв специално с класически произведения не знам. Може и да има, може и да няма. Мога да ви кажа. Да, знам, че със сигурност ще има песни, които да допълните в следващ сборник, да. Защото нашият град, уважаеми зрители, е избор на вдъхновение и много композитори и много текстописти те първа ще продължават да пишат за нашият величествен град. Аз ви поздравявам за тази идея, поздравявам и вашите ученици. Благодаря. И се надявам наистина да продължите тази идея, да я развиете в още един сборник. И учениците са на етапите, викат господине, ако намерим нови песни, преиздаваме ги и направо пишем втора част. Втора част на сборника. Да. Действително, защото песни и стихове има много за има много и ще има. Много да. За нашия чуден град. Аз ви благодаря за това гостуване, господин Демирев. Разговорът беше наистина интересен.
и полезен. А с вас, уважаеми зрители, ще се видим отново само след седмица време. Сега отделяме специални минути отново за песен за Велико Търново, с която ви поздравяваме. Довиждане!